Това определено според мен ще е дреха или поне нещо от плат, защото е в торба и е било трудно за опаковане с опаковъчна хартия. И да, това е подарък номер 3. Отварям почти всеки ден подаръци до Коледа. Така че ако ти е интересно, остани и не забравяй да ме последваш, за да видим какви са останалите подаръци. Охо! Виждам Genesis тук и вече подозирам какво може да е. Те имат само спортни неща. Много хубав цвят. Колко е красиво. Това е клин. Да, само че се разкроява надолу. Даже знаете ли какво? Ще го пробвам директно, за да видим как стои. Иначе изглежда страхотно на допир, е много мекичък. Нека видим как стои. Сложих клина и искам да ви го покажа как изглежда. Първо, изключително удобен е. Това е размер S. Мисля, че. Да, S е. И ето така изглежда. Значи на първо четене материята е супер. На второ, моите стандарти малко са ми къси крачолите. Моите крака са много дълги. Така че не знам, не искам да приличам на качулат петел. Обмислям го. И второ, има някакви линии, не знам на камерата дали се виждат, ето тук така. И отзад има ето тук така. При сгъването ли... Не знам дали ще се изперат, това ми е въпроса. Но пък е много готин. Ако беше малко по-дълъг, щеше да е супер. И тези линии щях да си ги изпера и да се надявам да се махнат. Айде, пишете в коментарите дали да го задържа или да го върна и да си намеря някой по-дълъг. Това е, чао!